Здравейте! И днес ще преобладава облачно време, но ще превалява отново главно в източните и планинските райони предимно сняг. Минималните температури ще са между минус 5 и 0 градуса, по-високи на морския бряг, а максималните ще бъдат от около 2 градуса в Североизточна България и в София до 6-7 на места в Южна. Ще бъде ветровито с умерен в Югоизточна България и по Черноморието временно силен вятър от север-североизток с пориви до около 70-80 км в час. Ще се усили вълнението на морето до 4-5 бала. Ще има валежи от дъжд и мокър сняг, по-значителни в крайните южни райони. В планините ще духа силен по билата бурен североизточен вятър. В масивите от Западна България ще преобладава слънчево време, но на изток ще бъде облачно с превалявания от сняг, по-значителни странча. Утре и в четвъртък ще бъде предимно слънчево, температурите ще се повишат по-чувствително максималните. През втория ден отново ще бъде много ветровито, а през нощта срещу петък и в петък се очакват и превалявания. В събота обаче вероятността за валежи е малка, но ще остане ветровито. Това е прогнозата за времето. Хубав ден от мен!